вече започнаха продажбите в Европа на първия света дизелов хибрид. Само 2 години и съвсем леки промени бяха нужни на хората от Peugeot, за да превърнат концепцията Prologue Hybrid 4 в сериен Peugeot 3008 Hybrid 4. Модерният кросовър беше представен официално на автосалона в Париж миналата година, а тази пролет в Женева французите предложиха за продан специална серия от 300 автомобила, носещи означението Limited Edition. Цената от 41 500 евро не стресна никого и всички автомобили бяха разпродадени за 9 дни. Първите бройки от първия света Full Hybrid Diesel станаха собственост на клиенти от Австрия, Белгия, Великобритания, Германия, Испания, Италия, Люксембург, Португалия, Франция, Холандия и Швейцария. Специалната лимитирана серия беше оцветена в перлено-бял цвят на кре, с черна маска на фаровете и с хромирани дръжки на вратите. С хромирани ленти бяха и дневните светлини от светодиоди. Салона беше кожен в два цвята с видими шелове. Всеки автомобил от лимитираната серия имаше върху тапицираното с кожа табло алуминиевата белка с поредния номер. Peugeot 3008 Hybrid 4 е доста компактен. Обемът на багажника е от 435 до 1245 литра. В салона на автомобила тапицерията е кожена с алуминиеви вставки. Като екстра се предлага стъклен покрив. Задвижването на предния мост на Peugeot 3008 Hybrid 4 става от 2-литров Comarel Diesel HDI с филтър за твърди частици FAP. Максималната мощност е 163 конски сили. Задвижването на задния мост става от електромотор с мощност 37 конски сили. Хибридното задвижване позволява избор от 4 режима на управление. 4x4 за по-висока проходимост, само с електричество за безшумно движение при нулеви емисии на отработени газове, автоматичен за спокойно и приятно пътуване със среден разход от 3,8 на 100 и спортен, при който може да се разчита на обща мощност от 200 конски сили.